Поисканите промени касаят прилагането на регулацията в населените места. Публична тайна е, че тя на много места и в София, и в страната не е приложена, поради причината, че задължение на общините е да изкупуват и отчуждават тези имоти, които попадат в уличната мрежа, и след като това стане тяхна собственост, тяхно задължение е изграждането на инфраструктурата, тротуари, асфалт и така нататък. Явно, че най-големи са проблемите в Столична община и тези промени, които парламента прие, са основно поискани на госпожа Фандъкова и главния архитект на София чрез Министерството на регионалното развитие и бяха внесени от депутата Александър Ненков. С промените в закона, ако искаш да реализираш имота си, трябва сам да се заемиш с издирване на съседи, които имат имот в улицата, да ги убедиш, да го дарят на общината, за да можеш да получиш разрешение за строеж. По същия начин е и когато се завърши сградата, ако улицата не е изградена, ако няма инфраструктура, ако няма тротуари, не ти дават разрешение за въвеждане в експлоатация. Наистина, общините се разтоварват от тези си ангажименти и ги прехвърлят основно върху собствениците и предприемачите. Ние повдигнахме въпроса на пресконференция, защото това не е толкова професионален въпрос. Това е въпрос, който засяга основни конституционни права на гражданите. Особено член 17, където казва, че принудителното отчуждаване е възможно от държавата и общината, но след задължително обезвъзмездяване. Те го избягват и на практика, за да получиш някакво разрешение, трябва да си дариш тая част от имота, която попада в улицата на общината. И този проблем, който е характерен за София и не толкова за цялата страна, с влизането в закона, на практика въвежда една безсрочна строителна забрана. Гражданите все още не са наясно какво може да им се случи. В едно малко градче, където най-вероятно не е приложена регулацията и трябва да си построиш една къща или в някакво село една вила, трябва да издирваш съседи, собственици, някои, които са с неизвестни адреси и така нататък, да ги убедиш, че трябва да си дарят тая част от имота, за да се приложи регулацията. След това даже може и за собствена сметка да си прикараш и водопровода и да си поасфалтираш уличката, да си направиш тротуар, за да ти зададат разрешение за въвеждане в експлоатация и все пак да живееш нормално. ЗУТ е дал право на съставителите на общите устройствени планове на общините да приемат специфични правила и норми за застрояване, така че Столична община можеше да възложи на съответните проектанти, които са разработвали общия устройствен план, да изработят и такива правила, които касаят само София, но не засягат цялата страна. Нашето вето, което е изработено от работна група към Камарата на архитектите и най-вече от Борис Милчев, който е така един виден експерт и познавач на ЗУТ, е добре мотивирано. Базирано е на нарушение обществен интерес и силно се надяваме, че господин Радев ще уважи мотивите и ще наложи вето. Още повече, че не само ние сме подали мотиви за вето, Камерата на инженерите и геодезисти също протестират точно по прилагане на регулацията или член 148, алинея 16 новата. Също тяхното вето е, искане за вето е изключително мотивирано. Какво гласи този член? Той гласи, че когато за да се издаде строително разрешение, трябва да има приложена регулация. И без да определя в какъв обхват, по протежение на цялата улица или в рамките само на лицето на твоя имот и така нататък, поражда същите проблеми, за които говорих, нали? Те малко по-професионално и по-компетентно ги обясняват по отношение на 148, ги обясняват, защото все пак това им е специалността и те обжалват само един единствен член, докато ние доста неща
изложихме в... Целия май, ако не се лъжи. Ами има доста абсурдни промени. Спекулира се в обществото, че всички тези промени в ЗУТ са приети след обсъждане и съгласуване с браншовите организации. Вярно е, присъствахме на заседанията на комисията, бяхме изслушани, доводи, мотиви и в края на краищата всичко се гласува така, както беше внесено. Така че да бъдат така добри да не на използват за параван. Ако се наложи, не може да се отнесем и до европейските институции, още повече, че вече веднъж сме го правили във връзка с детската болница. Нито е финансово бреме. Не искаме да се стига до там, защото не искаме и да запоставяме държавата си и страната, в която живеем. Но все пак трябва някой да ни обърне внимание и да ни чуе. Понякога и ни сме прави. Не мога да прогнозирам решението на президента дали да наложи вето. Това все пак е законопроектът, прият от Народното събрание. Частта, която е предложена от Министерството на регионалното развитие и благоустройството и от Министерски съвет, касае увеличаване на контрол в строителството, т.е. нашите предложения, които сме внесли официално, бяха в тази посока, увеличаване на контрол в строителството и изискванията към надзорните фирми, които упражняват контрол от името на държавата, от името на общините, които получават обществен ресурс и на които разчитаме да има ефективен контрол в изпълнението на строителните работи и качество на строителство. И вторият законопроект, който ние внесохме, беше с предложение за намаляване на административната тежест. Останалите внесени между първо и второ четене предложения са на народни представители. Коректно би било те да ги коментират.